Ajde da nas zdrave. Sa sokće. Daj mi ton. Da ti dam ton? Da. Tom. Ne takav ton be, za blakane tu. Brat, otkada ja znam, prosto blakni. Blak. A ne blak, kaži bleh, etka. Ааа, това исках да чуя. Моето пак е по-добро. Ама ти си си чудовище, брат. Ти само извъртени неща можеш. Не, не, не мога нещо. Намиг. Намиг вика. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft, където днес ще играем мини-игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, шупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Освен това, днес от 18:00 ще бъдем на живо в Facebook страницата ми, където няма да правим обикновеният ролплей стрим, а ще сме с приятели, като за жалост Болния се отказа, защото го било срам. Така че ще му го върнем и ще го набием някой ден. А иначе на стрима ще сме ние тримата, като ще играем едно в едно на една определена игра, която ще остане в тайна. И ще изпълняваме предизвикателства, като са наистина готини. Ще падне доста смях, ще има със сигурност моменти за компилации, така че не изпускайте днешния стрим. Линк към него може да откриете долу в описанието. А сега приятно гледане. Айде бай, монстъре! О, падам. Какво? Каква е тази игра? Който падне най-много пъти и си маркира негово място, това печели. Бързо! Вау, мерси, че ми го каза, аз толкова... Аз се забавих с фокус. Бързо! Брат, аз ще го загуба това. Аз вече имам 3 точки. То накрая става трудно. Еми да, ти... сега също... бялото ли си? Аз съм зеленото. Не трябва да пропускаш. Гледай как до мене го направи, бе. Абе, ние направихме знамето на България, брат. Нали? Оле-ле. Чакай, опитвам се да си... Права си тука в едно гъл, че... Не, то ми за мястото. Добре, по серио. Не трябва да пропускаш, ако пропуснеш... Това не беше... Аз падам. Айде, аз пропуснах. Един пропуск имам. Кой е на първо място? Аз с 13. Как бе, брат? 14. А, пропуснах. Добре! Брат! Ето... Ето го знамето на България! Тук е! Верно. Ох! Йес! Спечелих! Аз на кое място съм? Дори не си в топ 3. Добре, аз съм тук. Айде, битка с прасета, брат! А, бием прасета, тук трябваше да убием най-много прасета, нали? Не, тук се бием помежду си. А... Чакайте, чакайте! Аз ще игра по-дефанзивно. Убих един. Браво! Беше малко. Този тук не играе! Мале, стой. А брат, аз убивам афоката, аз съм убиец от афоката. Ела прасе! Не! Стой! Къде си криеш, приятел? Мой, как се тича в тази игра? А, то прасето си ходи къде си иска, брат! Не! Дали? Не! Убих един, така, брат, аз ги мачкам, бе, аз съм като... 4 човека, да! Моя, не ми пипай кила! Не мене, остиме мене! Дай нас на финал да се остави! Добре, айде! Би го! Стой! Ей, тук има! Къде е то? Къде отиде той, бе? А, то сме само ние! Не! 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 Това ме уби! Как бе, колко кръв имаше, спамер мръсен! Не ме бяха удрали почти цялата игра. О, това какво е? Трябва да целиш и златните дават повече. Ага, аз съквам в това. Идеално! Как си стрелва с тръвата? Задържаш. А, брат, аз съквам на Minecraft стреляне. Това е супер! А, оцелих един. Не, златната! Шит. Брат, не мога оцеля. Не мога да го оцеля, бе! Станал съм много крив! Аре, бе, брат, как се цели в тази игра? Човек, станал съм супер мега крив! Браво, имам 2 оцелени зомби. Аз дори не съм в топ 3. А, паркур, добре. Тук не трябва падаш. Паркурът ми е най-слабото нещо в тази игра. Паднах. Паднах.
паднах. Брат, що е толкова трудно, ме? Добре, тука защо? Абе. Опа. А! Не, определено това не ми е силата. Кво става? Не, защо съм толкова заедна? Стигнах! Не! Паднах на края! Кипаваш ли ме? Брат, не мога да правя паркур в Майнкрафт. О! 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 Не! Не! Ще щупя! Ще щупя нещо! Брат, няма играм. Не ми се играй паркур, брат. Не мога паркур. Не мога да скачам. Защо? Защо? Давай, монстре. Добре, това трябва да го скоча. Това се скача. Ей, направи го най-накрая, бе! Пу! Ти на кое си? Те два паркурали са, смисъл... Да, само двата са, брат. Давай, ще го мина, не ме интересува. Не, това дори не, не е трудно. Не, не скача! Брат, каза му да скочи, той не скача! Брат, скочи, бе! Няма, брат, мразам тази игра. Защо е на паркур, бе? Това е най-смотаното нещо. Сериозно брат... ли само аз завърших? Даде ми 8 точки за това. Брат, ти защо? Аз забравих, че това е Майнкрафт и ще има паркур. Трябва да чупиме, трябва да чупиме... Стой, трябва да си направиш това, което ти казва. Златно. Къде е златно? Бързо. А, къде има крафтинг тейбл? Нямам идея къде има крафтинг тейбл. А, трябва да си направиш, бе. Така. Как, трябва крафтинг тейбл ли да си направиш? Как се прави? Сигурно. Аз не разбирам идеята. А, да. Чакай, печем. Но се не ми дава да преработя дървото. А трябва да отида на Workwood. Трябва да, има, трябва да има някъде. А, обувки ли трябваше да направя? О, боже. Що направих обувкия броня, бе? Аз това го фелнах. А, как се таковаше злато? Как се махаше злато? Ооо! Печка, печка ли ми трябваше? Печка ли ми трябваше? Майко, къде? Окей, мога да намеря въбище, Васе. Обувки? Така и къде да ги сложи ти обувки, бе? А, това. А, бронята! Добре, дадох я и нея. Трябва а сега какво? Още една броня. Майко! Въглища! То няма повече злато, бе, хора. Трябва при въглища. Еми, намери си. Нямам, не ми се спамват. Знаеш как какво? Как си върши златото? А, ето бе, върна се. Така. Бързо. Така. А що върху мен се слага? Аз бъгнах играта, знаеш ли? А, чакай, трябва ми печка, печка. А, не, не го бъгнах, добре. Диаманти? Печки, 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 печки. Пет, аз ти гръг. Оле, аз колко съм. Бързо! Добре, тук няма съм първи, ама... Това ли е от това? Биса? Панталон. Едно... Ама сега съм направил крафтинга. Три, четири, пет, шест, седем... А, следващото даваш го на ония, който... А, боже! А, аз след това направих първото нещо. Займи, бе. Крафтинг, дърво. Честплейт, окей. Имам, мисля, че за честплейта. What? Чакай, къде ми изчезва всичко. А, материалът си изчезва, окей. Да, да, материалът изчезва. Така, давай, крафтинг. Давай. Чакай, златото не ми... Ай. Сменяй се, сменяй се! Ама то май няма повече, бе. Също това беше май последното. Займи. Готово, приключи. Да, но го направи трети. Е, нищо. Аз и без това си изсъквам на Майнкрафт. Chicken Rings! А, тука като минаваш през ринговете ставаш по-бърз. Летим! Рингове? Дай тия. Как си лети нагоре? Еми, Space. Shift предполагам. Как се дава по-бързо? Можеш ли ти че... А, не, то става достатъчно бързо. Цели кръгчетата. Как се слизаше надолу? Майко, майко. Леле, какво се случва? Да знаеш, че е много трудно това. Виждам. Не мога да сляза надолу. Боже, защо го бъркам? Оп! Оп! Ле-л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 е
А, защото не можеш. Олеле.
Чакай малко. Така ще ми е по-лесно. Да, определено така е по-лесно. What the fuck, това как го звучи? Не, пропуснах. Аз ще карам бавничко. Може би ти кажа. Не можеш да караш бавно. То те засилва. Верно. Като цяло точките са ти най-важни. Аз как мога да видя точките? Отстрани. Последни няколко кръга, за първи път събирам толкова много точки, това го пропуснах и ние сме на... Я да видим, за сега сме на първо място, монстър обаче има време да ни настигне, да видим. Ще събере ли 800 точки? Аре ми ни бе да ти изтъкне всичко. 814! Аз бих, защото бях преди тебе, ти си втори. И съхнил се, знаеш ли, че последното го мисля? Да, видях. Това е лабиринт, трябва да стигнеш до кулата по средата първи. Ами, добре, това е бързо, значи. Айде, монстър, бил в лабиринти. Да знаеш, че има и паяци, които те гонят и могат да изядат. Аз спокойно, аз не спирам да тичам. Веднага първия завой отидах за дънена улица. Така. Къде е кулата, бе? Монстър, лабиринта, джият. Оле, боже, ама аз няма виждам. Някой брат, стигна. Брат, ще убия паяка накрая, бе. Ето я, стигна. Някой финишира вече. И аз искам. А, среда. Не! Кво е това? Не е ли това? Къде е пътя? Аз не знам за какво търся, аз намерих нещото. Аз се връщам. Аз умрях. Чакай. Мен не убива. Монстър умря. Аз стигнах, стигнах. Yes, втори съм. Тука трябва да събереш максимално много парички. Подскачай. А, златните дават ли ти повече? То ти пише колко ти дават. Тия червените дават най-много. Ето има бустър. Пая жината е бустъра. Аз я прецаках обаче. Не, изкочих извън ринга. Какво? Айде. А, върнах се. Не. Просто скочих извън ринга. Бустър! Искам го. Взех ли го? Да, взех го. Моля да го взема това. Не. Ела тук, бе. Не мога да стигна до това. Мали! 10 точки, 10 точки. Я взех 10 точки. Така. Давай. Не, не ми купи 10 точки, не. Брат, не мога да коса това. Мой си, мой си. Няма да ме биеш да нали скапането ти 10 точки, брат. Yes! Мачкай! Точно с това те бих. Виж. Ти си ей тука, до мен. Аз да снимам, аз спирам какво. Защо бе? Не пиша нищо от тебе. Какво? Брат, защо взе скапаните 10 точки? Е! И как ги взем въобще? Еми, какво да кажа. Радвам се, че успях да спечеля точно за клипа. Ако той ви е харесал, не забравяйте да оставите по едно лайкче, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!